Искам да ви приветствам от името на щаба на Военноморските сили с началото на това родолюбиво събитие, тъй като то се провежда тук в нашия гарнизон, гарнизона на Военноморските сили. Да изкажа нашата благодарност най-напред на организаторите му, тъй като те по един незабравим начин ни напомнят, че за хилядолетия вече българската армия е била един и продължава да бъде един от стълбовете на нашата държавност. И ако нещо е можело да разчита нашата държава през всичките тези векове, това е било именно на родолюбивия дух и на българската армия. Искам да приветствам и да благодаря на всички участници във възстановките, с които, следвайки древната римска мъдрост, че историята не трябва да се доказва, тя трябва да се показва, го правят по най-добрия начин. И последно искам да приветствам всички вас, гости на село Тополи, и на това мероприятие да ви пожелая незабравими моменти и приятно изкарване. Това, което представихме днеска на това прекрасно мероприятие, е спектакълът "Кои сме ние". Самото заглавие "Кои сме ние" довежда към основния въпрос: кои сме ние в момента и кои сме били ние в миналото. Надявам се хората, които гледаха спектакъла, в рамките на 30 минути ние показахме ценностната система, бойните умения, битови ритуали от ежедневието на нашите предци – траки, славяни и прабългари. Затова ние, представяйки този спектакъл, се надяваме да сме докоснали самочувствието на всички присъстващи и след мероприятието да се тръгнали с една идея: повече българи. Затова е хубаво да се правят повече такива мероприятия. Почти всяка седмица, според мен, трябва да има някъде в България, за да може най-вече това да го виждат подрастващите. Говоря за малките деца, които да виждат и да се гордеят с нашето минало. О, марш! Много добре организирано събитието, все повече хора има тази година и все повече участници. Радват се децата да повдигнат на българите духа. Да се надяваме, че ще има повече такива събития за напред, защото трябва да сме единни.
втори път сме домакини, въпреки че изданието е 11-то на културно-историческия спектакъл Българската армия от Аспарух до наши дни. Този спектакъл го организираме по повод съединението на Княжество България с Източна Румелия. И тук е момента да споменем, че само преди 2 дни именувахме парка в центъра на селото името на Захари Стоянов, който пък е основният двигател на самия Съединенски акт. Радваме се, че тази година имаше може би 2 пъти повече хора. Организацията мина перфектно. Надяваме се да успеем да го организираме пак и до година и отново да посрещнем тук нашите гости. Съответно, ако може да направим и по-хубава програма, ще бъде просто чудесно. Радваме се, че има хора, които ни подкрепят в тази инициатива и всяка година се включват, кой с помощ, кой с организация, по най-различни начини. Най-важното е, че успяваме тук да запалим децата, да се интересуват от българската история, а това може би е най-лесният и най-важният начин да накараме децата да обичат родината, да я пазят, да се интересуват какво се случва с нея. Българите тръгват в атака. Победата е за българската армия. Имам честа удоволствието да разкажа за 11-тия поред културно-исторически спектакъл, озаглавен Българската армия от Аспарух до наши дни. Събитието пресъздава различните периоди от развитието на славната българска армия, от времето на Аспаруховите конници през Второ българско царство, народоосвободителните борби. Видяхте тук беше представен епизод от, предполагам, че ежедневно събитие, където турската власт се опитва да вземе българска мома от българите, след което хайдутите се намесват и успяват да върнат при българите. Видяхте елементи от сръбско-българската война, където така емблематично е и в цял свят се знае, че българските капитани успяват да надвият доказаната вече и боеспособна, обезпечена и от към оръжие, и от към командния състав сръбска армия. И твърденията на техния крал, който казва, че след 2 дена ще пие кафе на центъра на София, не се оказват верни. Самия факт, че за 2 денонощия българската армия успява да измине километрите от турската граница до Сливница и Пирот и да обърне хода на войната, е показателен за патриотизма, който са имали тогавашните българи, и само можем да се учим от тях. Също така благодарим на всички участници
и всички, които успяха и ни подкрепиха в десницата, за да може събитието да стане факт, тъй като много е трудна организацията да събереш и толкова много хора, и толкова много участници. Видяхте, имаше и деца от детската градина, и курсанти от морско училище, имаше служители на МВР, на Министерство на отбраната, и всички тези участници дойдаха с отворени сърца, отворени обятия и дойдаха, за да покажат, че българската армия я има, ще продължава да има и да живее България. За мен, за Сдружението, за членовете на Сдружението беше огромна чест и привилегия да участваме в този фестивал, в който по изключително кадърен, интересен и атрактивен начин беше представена българската история заедно с съвременната българска армия. Хората в нашето технологично време имат нужда не само да им говориш, имат нужда да се докоснат до всичко. Мисля, че днес направихме една изключителна ретроспекция на българската армия от създаването на сегашната българска държава до армията в днешни дни. Нашето сдружение представи един автентичен БОП по рецепта на Министерство на войната, който кръстихме Одрински БОП в чест на една от безкрайните, великите, многото победи на българската армия. Може да кажа, че тук в Тополе на историческия фестивал поставихме рекорд за най-бързо изяден войнишки БОП и мога да кажа, че народа, хората, децата, големите като цяло са такива, каквито са били винаги, какъвто е българинът. Всеки се докосна, всеки каза: да, спомних си, да, беше много вкусно. Мъжете разказваха за същия боб в същия казан, който са яли като войници. Майките казваха: хъпни си, така правят войниците, това ядат войниците. За мен днес беше един мой личен празник и една от хилядите приказки за България, които днеска разказахме. Благодаря ви, бъдете живи и здрави, България над всичко! Да, разбира се, да.